Антигенните тестове у нас ще са безплатни, след като се приравнят към PCR тестовете. Това ще стане от понеделник. Пак тогава се очаква Европейската агенция по лекарствата да одобри ваксината на Pfizer за употреба в Евросъюза, за COVID-кризата, ваксините и икономиката след секунди в новините. И още е в посвета и у нас. Първият в България изнесен център за имунизация срещу COVID-19 вече е готов. По един фургон има два пункта, които работят от 6.30 до 20.30 на две смени. Това поема 84 пациента. Проверка на БНТ. Колко от хората останали без работа заради COVID-мерките ще получат обезщетение преди празниците. Повече от половината от засегнатите фирми вече са подали заявление за това. Третокласници от София подариха коледни картички на медиците от първа линия в Александровска болница, провокирани от личната история на свой съученик. Аз го виждам много по-рядко, около един ден на седмица или някой път по два. Не знаех, че толкова му липсвам. Миналата седмица два пъти съм се спал вкъщи. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. На 15 декември, здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Европейската агенция по лекарствата ще излезе с решение за евентуално одобрение на ваксината на Pfizer и BioNTech на 21 декември, с близо седмица по-рано от планираното. Компаниите са успели по-бързо да подготвят нужните документи. Кога се очаква първите ваксини да са в България и да започне вакцинацията в Европа, това се опита да установи Мария Чернева. Здравей! Здравейте! Страните от Евросъюза могат да започнат още преди края на годината, заяви Еврокомисията. Някои от европейските страни вече са готови за вакцинация още преди Коледа дори. В България все още няма особена яснота кога може да се очакват първите ваксини. Във всеки случай вероятността да е в края на този месец е почти нищожна, потвърди за БНТ и професор доктор Красимир Гигов, начело на Координационния съвет по ваксините. Според професора няма точна предварителна оговорка кога и колко. Това зависи от Европейската комисия, но все пак страната ни има очаквания за 125 000 дози в първата пратка, вероятно в началото на януари. Като се има предвид, че до този момент желания за вакцинация са обявили близо 30% от медиците от първата фаза на имунизационния ни план, което е към 80 000 човека и при необходимост от две дози на всеки, би могло да се каже, че с първата пратка далеч няма да се стигне до първата пратка няма да стигне, за да започне и втората фаза. Следващия транс ваксини ще има. Кога ще има следващ транс, все още има неясни очертания. Някои от известните на този етап събрах от днешния семинар, посветен на ваксинопрофилактиката. Вакцинационната кампания срещу COVID вероятно ще продължи през цялата следваща година, като в първото тримесечие се очаква да бъдат обхванати само медицинските служители. Точни срокове за петте фази не могат да бъдат посочени, защото не е ясно кога и кои потенциални ваксини ще получат одобрение и ще бъдат налични. Не е ясно също така кога ваксините ще стигнат до рисковите групи. И тъй като ще се работи с 6-7 ваксини, ще се работи на 5-6 фази, ще се работи според това коя ваксина кога ще получи одобрение и кога ще дойде и по какъв начин ще се съхранява, защото се оказва, че трябва да имаме 3 различни системи на хладилно съхранение. Всичко това поставя неимоверно тежки, чисто логистични проблеми пред цялата система, пък тя вече е толкова уморена след 9-10 месеца работа с COVID, че не знам вече откъде да изискваме повече от хората. В момента всички усилия са съсредоточени в изграждането на сериозна логистика, тъй като ваксината на Pfizer и BioNTech може да се използва 5 дена след като бъде размразена. Нашите експерти все пак се надяват от април в страната ни да има вече няколко вида ваксини. Но в фаза 1 ще се прилага само РНК ваксината. Във всеки случай квотите и по видове ваксини се определят от Европейската
комисия Солидарност прямо населението на страните чрез съвместен механизъм за обществени поръчки. В един момент ще има достатъчно количество ваксини. Проблем ще бъде, както мисля, че е ясно на всички, прилагането им, а именно екипите, които ще бъдат създадени. Защото тези екипи също трябва да имат лекар, а в момента лекарите са, както виждате, дали тези на първа линия или за следващи, или на втора линия, да ги нарека, които преглеждат и лекуват пациенти в болниците, не са толкова много, така че да могат да поемат за кратко време да бъде извършена една такава масова имунизация. А иначе епидемиозите не отчитат драматични промени за последните две седмици. Данните в Европа са много противоречиви, с 4,5% общ ръст на новите случаи. На този фон България бележи спад с 4,8%, но има страни като Исландия, която регистрира спад близо 26%, в Италия и Гърция 20%. В същото време има страни с огромен ръст, като Дания 70%, Холандия 46%. Затова според доктор Кунчев не е подходящо в момента да се разхлабва. Мерките. А първият в България изнесен център за имунизации е готов. Той е в София и ще работи по 14 часа на ден. Там ще дежурят медици от столичната здравна инспекция и общинското здравеопазване. Първият изнесен център за имунизация е разположен пред столичната здравна инспекция. На входа са монтирани табла, които ще показват информация за ваксината. Палатката е място за регистрация и изчакване, а ваксината ще се поставя в 3 фургона с общо 6 кабинета. Ще стартираме с стоматолози, фармацевти, помощник фармацевти, общо практикуващи лекари, лекари на свободна практика. Ваксината ще се поставя след преглед. Процедурата ще отнема около 20 минути. По един фургон има два пункта, които работят от 6.30 до 20.30 на две смени. Това поема 84 пациента. При необходимост в София ще бъдат разкрити още два изнесени центъра за имунизация. Ние сме готови, включително ако се наложи и в ДКЦ-тата да се организират. Вече го направихме веднъж чисто организационно с COVID-зоните. Ако се наложи, изнесени центрове ще бъдат разкрити и в други градове на страната. Здравният министър очаква повече работещи на първа линия да поискат да се вакцинират. В момента те са около 33%. В някои лечебни заведения в страната продължават лекари, сестри и санитари да подават информация, че желаят да се вакцинират, така че цифрата предстои да бъде променена. Работим по създаването на форма за информирано съгласие за всички български пациенти. В София около 40% от персонала на общинските болници е готов да се вакцинира срещу COVID-19. 7 лечебни заведения в столицата са заявили желание да разкрият кабинети за имунизация на служителите си. Всичко най-важно по темата за ваксините можете да откриете на нашия сайт bnt-news.bg. Там може да питате за всичко, което ви интересува по темата за предстоящото вакциниране срещу COVID-19. Водещи специалисти в областта ще обобщават отговорите по всички въпроси. Мерките да не се облекчават след 21 декември настояха от Българския лекарски съюз. Мотивът им няма намаляване в броя на приетите в болница. Даже трябва да се продължат минимум седмица след новогодишните празници, според управителя на Националната здравноосигурителна каса. И медицинските сестри към личните лекари ще получават по 360 лева месечно. Стана ясно днес след среща на Лекарския съюз с премиера, министъра на здравеопазването и управителя на Здравната каса. От Българския лекарски съюз настояват мерките да не се облекчават преди празниците. Не наблюдаваме всъщност намаляване на броя на заболелите в болничните лечебни заведения, както и такива в интензивните отделения. За нас всякакво отхлабване на тези досега приложени мерки би било рисковано за здравната система веднага след новогодишните празници да изпаднем в още по-тежка ситуация. Темпът на запълване на болничните легла и особено тези в интензивните отделения трябва да се задържи, каза още доктор Маджаров. Лавината, заливаща болниците, е намаляла, смята той, но трябва да се стиснат зъби и по Коледа да сме в тесен кръг със семействата си. И докато председателят на Лекарския съюз не се ангажира колко време трябва да продължат мерките, това направи професор Салчев. Подкрепям това, което министърът предлага за удължаване на мерките, а ако питате професионалното ми мнение, е минимум една седмица след новогодишните празници, защото тогава съвпадат и други празници
и да не натоварваме системата. Ще чуваме в пълнота гласа на професионалистите, на нашите колеги, които изказват професионалните си мнения, както за мерките, така и за управлението на кризата. И ви обещавам, че няма да се ръководим от емоции при вземането на решенията. От 1 ноември с задна дата и медицинските сестри, които работят при общо практикуващите лекари, да получават по 360 лева месечно, поискаха още от Българския лекарски съюз. Тези мерки да продължат до края на епидемичната обстановка. Предложението за възнагражденията от 360 лева бруто на месец на професионалистите по здравни грижи ще бъде входирано от представителите на държавата в лицето на госпожа Начева. И аз разчитам и вярвам, че надзорния съвет, членовете на надзорния съвет ще подкрепят решението, което беше взето днес. Българският лекарски съюз подкрепя решението антигенните тестове максимално бързо да се приравнят към PCR тестовете. В понеделник се очаква да бъде издадена заповедта за това. Ще има представител на извънболничната помощ в Националния оперативен щаб и друго решение от днес. От Българския лекарски съюз казаха, че продължават да работят заедно с Министерството на здравеопазването и Националната здравноосигурителна каса, като до края на годината трябва да се подпишат рамковия договор и анекса. Защо е това настояване? Показваме веднага данните от днес. 2095 заразени от близо 5300 PCR теста. Процентът на положителните случаи не е намалял, а продължава да е около 40. Огнище на коронавируса в дома за възрастни хора с умствена изостаналост в бургаското село Русокастро. Половината от хората в дома са заразени. За персонала е оборудван полеви лагер, където ще бъде изолиран. С повече информация оттам включваме Давид Сукнаров. Добър вечер. Добър вечер. Ето това са фургоните, където ще бъде изолиран персоналът от дома в Русокастро. Фургоните вече са оборудвани, всичките 6 вече са пристигнали тук. А но към момента хората все още не са настанени, тъй като има сериозна авария в електрическата мрежа. А в момента техници се борят за да отстранят. С часове продължава работата. Но ако не бъде отстранен проблемът изцяло, то персоналът на дома ще трябва да пренощува още една вечер на работното си място. А иначе, като най-подходящо място за този полеви лагер е избрана детската градина тук в селото, тъй като тя в момента не работи, няма деца в нея и ще се ползва част от санитарният ти възел. Разбира се, след това ще бъде щателно дезинфекцирана цялата сграда. А иначе, общо 68 души са дали положителна проба на COVID-19 в дома, потребители и персонал. Подробностите вижте в репортажа. От петък домът за възрастни хора с умствена изостаналост в село Русокастро е поставен под изолация заради установените 68 души с положителна проба за COVID-19. Капацитетът му е 130 души. 17 от заразените са служители, а един от тях е починал. Този смъртен случай е, за съжаление, на човек от персонала, мой служител. Той бе на втори на работа нощна смяна. След това трябваше да дойде на 8, но не се е почувствал добре. Установена е положителна проба и по този случай се направиха за четвърти път проби на цялата институция и тогава се установи, че имаме вече, за съжаление, и ние положителни проби. За да спре разпространението на вируса, в двора на детската градина в Русокастро е изграден полеви лагер, където заразеният персонал ще бъде карантиниран след като приключи смяната си. Тези наши служители ще бъдат изведени от мястото, където се обслужват момчетата ни, потребителите, и ще бъдат просто изолация от самите семейства. Ще има определени дни, колко дни ще бъдат в тези спални помещения. Всеки е притеснен. Обаче, ако всичко е наред, ако се вземат съответните предпазни мерки, няма нищо страшно. Йордан е с положителен тест за коронавирус. Продължава да работи в дома. Отговаря за дезинфекцията. Категоричен е, че няма да се прибере при близките си. От тук не мърна. Или лагера, и тук да. Как се чувствате? Добре съм, нищо не. Просто дано в по-лека форма да минем, нали? Тази вечер общо 12 служители ще пренощуват в полевия лагер и ще се редуват с колегите си, които са на смяна.
А от всички 68 заразени, към момента само един е с висока температура. Той е под постоянно медицинско наблюдение. Всички останали са в добро състояние. Давид Сукнаров за поредното огнище в социален дом. Благодарим ти. Помощ в кризата. Българската банка за развитие разширява обхвата на гаранционната си програма в подкрепа на физическите лица. С правителственото решение се увеличава лимитът на безлихвените заеми и срокът за кандидатстване. Хората, останали без работа заради COVID-19, вече ще могат да вземат кредит до 6900 лева, вместо до сегашните 4500, а срокът за кандидатстване ще бъде до средата на следващата година. А колко души ще получат помощ по програмата Запази ме? Около 3000 души в неплатен отпуск са одобрени за помощ до момента. Заявената компенсация от 24 лева на ден заради затворени ресторанти, магазини, фитнес и спортни зали са над 18 000. Колко от тях ще получат компенсации преди края на годината? Отговорът потърси Алеша Шаламанов. Изплащането на компенсациите е започнало вчера. Първи ще ги получат пуснатите в неплатен отпуск през октомври и ноември. Парите за декември ще бъдат изплатени в началото на следващата година. Най-много заявления по програмата Запази ме са подадени от служителите в ресторантите, магазините в моловете и фитнес залите. Любопитното е, че желаещите да получат компенсация в Пловдив са повече от тези в София. Подробностите вижте в репортажа, който подготвихме с Милена Кирова и Димитър Димитров. Галин Иванов работи в пловдивски ресторант. От края на ноември е в неплатен отпуск. Подава документи за компенсация от 24 лева на ден в бюрото по труда. Като се съберат всичките почивни работни и празнични дни, остава една сума, която просто не е достатъчна. Нито за покриване на разходи като наем, нито за предстоящите празници, които не знам как ще се изкара просто. Галин очаква да получи компенсацията след празниците. Доволен съм, че този път, не като март месец, има нали, някакви помощи, които се дават за хората, за бизнеса като цяло, но за съжаление има доста спънки и забавения. Мерките трябва да се взимат превантивно, а не когато вече сме на прага на фалит. В София Петър Ангелов е освободил 50 служители след първото затваряне през март. Останалите 50 са в неплатен отпуск и разчитат на компенсация от бюрото по труда. Изобщо една седмица ни отне с непрекъснати промени, за да подаваме документите и до сега не сме чули нищо. И пак повтарям, че ние знаем, че за декември парите ще се изплащат януари. Ние сме подали за последния ден от ноември. Още не сме получили нищо. Тоест хората нищо не са получили. От агенцията по заетостта обясниха, че заявленията се разглеждат по датата на постъпване. Ежедневно нека работодателите следят на страницата на агенция по заетостта списъка с одобрени и неодобрени лица. Направим всичко възможно тази седмица да изплатим всичко дължимо за октомври и ноември. По програмата са осигурени средства за компенсация на 33 000 души в неплатен отпуск. И няколко важни неща за всички работещи, свързани с почивните дни. От Главната инспекция по труда напомниха днес, че дори по време на извънредната епидемична обстановка, работодателят не може да пуска своите служители в неплатен отпуск без тяхно искане. Едностранно може да бъде пуснат само платения им отпуск, ако дейността на фирмата е спряна или ограничена със специална заповед. Всички дни отпуск могат да се ползват до края на двугодишната им давност. Част от отпуска може да бъде отложен за следващата календарна година след искане на служителите и със съгласието на работодателя. Работодателят също може да отложи част от отпуска, но само по важни производствени причини. Във всеки случай обаче работодателят е длъжен да осигури ползването на поне половината отпуск в годината, в която се полага, а останалите дни най-късно до средата на следващата. Това е на фона на тенденция за спад на сивата икономика. Такава отчита за пета поредна година Асоциацията на индустриалния капитал. Това стана ясно по време на официалното представяне на композитния индекс, чрез който асоциацията измерва светлата част на икономиката и връчването на наградите икономика на светло. Ирина Цонева по темата. За 2019 година композитният индекс икономика на светло е с близо пункт по-висок от предната година. От началото на измерването преди 10 години повишението е с 15% пункта.
Ако всички тенденции бъдат запазени, ако държавата в сътрудничество с социалните партньори продължи да си върши добре работата, би следвало тази тенденция да се запази и икономиката ни да става все по-светла. От асоциацията отчитат, че през 2019 забавенето в положителните тенденции на изсветляване на икономиката се дължат на недостатъчни реформи в ключови сектори, като здравеопазване, защита на конкуренцията, правосъдие, вътрешен ред и сигурност, пазар на труда. Казаха, че ще предложат в бъдеще, освен награди икономика на светло, да има и антинагради, защото по думите на Васил Велев тази година е имало много забележителни случаи, в които с административни актове всъщност се насърчава сивия сектор, вместо да се ограничава. Така, например, ние остро критикувахме начина, по който се увеличиха пенсиите. Непропорционално всички, а с 25% минималната и с 5% останалите. При това са закъснени, което е сигнал за увеличаване на сивия сектор, разкъсвайки връзката между осигурителен принос и размер на получаваната пенсия. През настоящата година Асоциацията на индустриалния капитал е актуализирала и разширила обхвата на индекса, за да се обхванат повече проявления на сивата икономика. Разработен е и нов показател заетост на светло заради новите предизвикателства, поставени от пандемията COVID и новите форми на работа от разстояние през различни платформи, които също според Асоциацията крият възможност за тежна сиви практики. За битката с коронавируса на Стария континент, Германия, Франция, Италия и още 5 държави, включително Бенелюкс, обявиха, че ще координират вакцинационните си кампании след очакваното одобрение на първата вакцина. Новината идва на фона на все по-строги мерки, с които Старият континент се бори срещу разпространението на заразата. Още от Мартин Гицов. Нидерландия навлезе в 5-седмично затваряне. Най-строгите мерки в страната от началото на пандемията. Не работят повечето магазини с изключение на стоките от първа необходимост. Затворени са кина, фризьорски салони, спортни зали, а от утре и училищата. Властите съветват да не се пътува зад граница до средата на март. Ограниченията ще се разхлабят леко за 3 дни около Коледа, когато домакинствата могат да приемат 3 вместо само 2 гости. Да се надяваме, че ваксината ще дойде до края на месеца, но ще трябва една година за имунизиране на всички. Остави въпроса колко ще трае имунитета, така че трябва да свикнем с мисълта, че това е новото нормално. От утре до 10 януари и Германия затваря училища и повечето магазини. Жителите на страната днес пазаруваха за последно преди новите ограничения. Ресторанти, барове и местата за забавление не работят още от ноември. Купувам последните ми коледни подаръци. Избягвам да пазарувам онлайн, защото ще настане хаос. Затова реших да се наредя на опашка. За Коледа ще се допуска едно германско домакинство да приема най-много до 4 близки от семейството. Франция вдигна националното затваряне, но правителството посочва, че заболеваемостта не позволява по-голямо разхлабване. Така театри, кина, барове и ресторанти остават затворени. Вечерният час от 20 часа до 6 сутринта ще бъде вдигнат единствено за Коледа, но не и за новогодишната нощ. Дневната смъртност в Италия остава около 500 души и правителството обмисля по-строги мерки между Коледа и Нова година. До края на седмицата американският регулатор може да одобри ваксината на Модерна, която ще се използва заедно с препарата на Pfizer. Американските власти планират да вакцинират 20 милиона души до края на декември и 100 милиона до края на март. Електоралната колегия на Съединените щати утвърди избора на Джо Байден за президент. Демократът получи 306 електорални гласа, действащия президент Доналд Тръмп 232. За победа са необходими 270 гласа. Гласовете на избирателната колегия ще бъдат изпратени във Вашингтон и преброени на съвместно заседание на двете камари на Конгреса на 6 януари. Президентът на Русия Владимир Путин поздрави Джо Байден с изборната победа и му пожела успех. В тази битка за душата на Америка надделя демокрацията. Гласувахме, устоя вярата в нашите институции. Целостта на изборите остана непокътната. Време е да обърнем страницата, както сме правили назад в историята. Да се обединим и да се помирим. Както казах по време на кампанията, ще бъда президент на всички американци. За първи път в историята генерален секретар на НАТО участва в заседание на Европейската комисия. Йенс Столтенберг и Урсула фон дер Лайен се разбраха да задълбочат сътрудничеството между двете организации в области като киберсигурността, борбата с климатичните проблеми и да работят за засилването на трансатлантическите връзки. Още от Десислава Апостолова. Фон дер Лайен и Столтенберг припомниха днес, че се познават добре още от времето, когато тя беше министър на отбраната на Германия. В
края на миналия месец НАТО и Европейския съюз координираха действията си и поканиха новоизбрания президент на Съединените щати Джо Байден да посети Брюксел още в първата половина на следващата година. Имаме уникалната възможност да укрепим трансатлантическите връзки. Силно вярвам, че трябва да работим заедно. Не вярвам само в Съединените щати, не вярвам само в Европа. Силно вярвам в сътрудничеството между Америка и Европа, защото ние споделяме еднакви ценности. Трябва да сме заедно в един все по-непредвидим свят. В несигурните времена се нуждаем от силни международни институции, като Европейския съюз и Комисията и като НАТО. Фон дер Лайен и Столтенберг смятат да засилят сътрудничеството между двете организации в различни области. Днес ще одобрим стратегията за киберсигурността. В общ интерес е инфраструктурата, на която разчитаме да бъде надежна. И двамата искаме да се справим с дезинформацията, която застрашава нашата демокрация. Двете организации смятат да си сътрудничат и в областта на миграцията и по отношение на Турция. Българската подкрепа за започване на преговори на страните от Западните Балкани винаги е била много последователна, но никога безусловна. Това заявява в интервю пред германския вестник Die Welt външният ни министър Екатерина Захариева. В коментар на отказа на България да подкрепи преговорната рамка за Република Северна Македония, Захариева посочва, че още през март, когато страната е подкрепила началото на преговорите за присъединяване с Скопие и с Тирана, решението е било обвързано с условие Република Северна Македония да покаже резултати от прилагането на договора за добросъседство. Екатерина Захариева посочва със съжаление, че идеята за създаване на нация въз основа на омразата срещу България там все още е държавна политика. Пълното интервю пред Die Welt четете в сайта ни bntnews.bg. Българската стартъп асоциация подкрепя идеята на президентската институция в плана за възстановяване и устойчивост на България да бъде включено изграждането на мултифункционален младежки образователен комплекс. Това стана ясно от срещата на Румен Радев с представители на асоциацията и на Сдружението на олимпийските отбори по природни науки. Повишаването на дигиталните умения на младежите е предпоставка за развитие на конкурентно способна икономика с висока добавена стойност е общото мнение. Срещата е част от поредица разговори на държавния глава за стимулиране на сътрудничеството между образованието и реалната икономика. Прокуратурата даде изцяло отрицателно становище за предложението на управляващите за създаване на нова фигура на прокурор, който да разследва обвинител номер едно. Според държавното обвинение няма необходимост от подобна нова длъжност, тъй като и законът, и Конституцията вече са предвидили механизъм за разследване на главния прокурор, ако има данни за извършено от него престъпление. От прокуратурата се позовават и на наскоро постановеното от Конституционния съд решение, според което всеки прокурор в държавата може независимо да разследва главния прокурор. По тази причина от обвинението отказва да вземат отношение по конкретните идеи на ГЕРБ и Обединените патриоти за промени в НПК. Близо 5 години след масовия бой в столичния квартал Орландовци все още няма осъдени. Подсъдими са общо 5 души. Първото заседание по делото в Софийския районен съд беше белязано с фалстарт заради неявяването на част от подсъдимите. За случая Орландовци, който предизвика размирици и протести, репортаж на Тихомир Игнатов. Юни 2015-та. Забележка на група младежи, отправена към техни съседи роми заради прекалено силна музика, завършва с тежки сблъсъци в столичния квартал Орландовци. Всичко беше в хора, насекъде по земята, там се гонеха ни, там бягаха. Ни имаха си брадви, метални прътове, си се носи на война и е доста страшно и не съм спал цяло нощ. 7 души тогава са приети в Пирогов с различни травми. От полицията задържат няколко роми. Виновни са българите. От тях започна конфликт. Еми, те са го предизвикали, защото са се надругирали, са се напили. Ден след сбиването, жители на квартала излизат на протест срещу ромската престъпност. Напрежението обаче отново се разпалва, след като група младежи се насочват към ромската махала. Орландовци попада под полицейска блокада, а протестите не стихват дни наред. По случая от прокуратурата извършват множество огледи. Разпитани са 15 свидетели. Извършени са 14 разпознавания на лица. Проверява се и версия дали напрежението не е провокирано от политически партии и фен-клубове. Подобни твърдения не се доказват.
Близо 5 години по-късно подсъдими по случая са 4 роми и един българин. Оказва се, че делото е връщано на прокуратурата за отстраняване на процесуални нарушения и изготвяне на нов обвинителен акт. От държавното обвинение отказаха коментар за забавянето на делото. До голяма степен изигра ролята и пандемията. Настоящите условия са свързани с здравословни проблеми на подсъдими, на защитници на подсъдими. И поради тази причина делото се проточи 5 години и половина вече. Сега, в края на 2020, подсъдими и свидетели отново трябва да си спомнят за случая по време на първото съдебно заседание. Забравена е вече история, това беше доста удобно, но няма напрежение в квартала. Квартала е страхотен. Тогава имаше страх от етнически конфликт. Мисля, че се избегна този конфликт и всичко беше както трябва. По същество, съдът не е започнал своята работа с разпити на свидетели по събиране на доказателства в хода на съдебното следствие. Аз се надявам, че съда има достатъчно сили да се справи с този проблем по събиране на доказателства. Заради наявяване на трима от подсъдимите, процесът и този път не тръгна. Следващото съдебно заседание е насрочено през март 2021. Таксита се събраха днес по обяд на обявения общонационален протест на таксиметровите шофьори пред столичната община. Те настояват за няколко неща. За увеличаване на тарифите, отпадане на патентния данък и премахване на апликациите, които предлагат транспортни услуги без да са регулирани, повече от Карина Караниотова. Таксиметровите шофьори се оплакаха, че тарифите в бранша не са увеличавани от 10 години, а заради коронавирус пандемията оборотите им са спаднали с 70-90%. Освен увеличаване на тарифите, те искат техническия преглед да важи 12 месеца, да имат паник бутоник в автомобилите си, да могат да шофират в бус лентите, както и да бъдат забранени приложенията, които им пречат на работата. Техните искания са адресирани до Министерския съвет, до Министерствата на транспорта и икономиката, както и до столичната община. От столичната община обаче обясниха, че те нито могат да намалят данъка, нито да вдигнат тарифите, защото това не е в тяхната компетенция. От Министерството на транспорта пък обясниха, че в момента се разглеждат всички предложения по наредба 34, които са изпратени по време на общественото обсъждане. Повече за днешния протест вижте в репортажа. Не всички таксиметрови шофьори се включиха в протеста. Причината за разединението е, че част от шофьорите изчакват окончателните промени по наредба 34, която ще регулира таксиметровия превоз. Според организаторите на протеста обаче, синдикатите не ги подкрепят, защото са обвързани с властта. Много от тех са на държавна хранилка, затова са и разграничават от нас. Защото ние сме реалния бранш, който го виждате тук. В наредба 34 така или иначе е заложено двойно или тройно увеличение на първоначалната такса. За самите тарифи от общината обясниха, че са приети минимални и максимални цени. Като минималната дневна е 77 стотинки, нощната 88, а таванът е лефи 30 за километър дневна и лефи 60 за нощна. Всеки таксиметров оператор може да прецени каква цена да сложи. Не мисля, че е много удачно от друга страна столична община по служебен път, така да се каже, да възприема за гражданите на София да повишава цените за таксиметров превоз на пътници. Относно искането за отпадане на патентния данък, той веднъж беше намален от 850 на 300 лева, като това е минималния позволен от закона. Такситата настояват държавата да вземе мерки и за незаконните апликации, които им създават нелоялна конкуренция. Това приложение е супер опасно. Не знаете кой ви вози. Не знаете колко е другиран, колко е пиян, не знаете на колко време е с книжка. Ако те не изпълнят нашите искания или част от нашите искания за нормален живот, за нормална работа и други, ще блокираме София. Тотално и няма да може да мръне никой никъде. Таксиметровите шофьори обясниха, че оцеляват трудно, защото преди пандемията са имали оборот около 100 лева на ден, а сега той е паднал на 30. А сега за една трогателна история. Третокласници от София подариха коледни картички на медиците от първа линия в Александровска болница. Провокирани са от личната история на свой съученик. 10-годишното момче споделило в част на класа, че почти не вижда баща си, който е лекар в COVID-отделение. Зоя Велинова разказва. Аз го виждам много по-рядко. Около един ден на седмица или някой път по два. Това е споделил и в клас 10-годишният Сашо, когато децата обсъждали взаимоотношението у дома. Расте в семейство на лекари, гордее се с баща си, но силно се надява един ден да прекарват повече време заедно.
Иначе аз съм щастлив, че лекува болните от вируса. Аз съм написал в картичката болните да оздравяват, а лекарите и сестрите да ги лекуват добре. На всички ни стана тъжно, че той го вижда много рядко и решихме просто да направим тази инициатива. Лекари и сестри от COVID-отделението в Александровска болница бяха трогнати от жеста на внимание, с който ученици и учители показаха, че ги подкрепят в борбата с заразата. Сред лекарите беше и бащата на Сашо. Не знаех, че толкова му липсвам и че са организирали децата такъв жест, мил жест към колегите. Реално погледнато в седмицата, колко време сте си вкъщи? Миналата седмица два пъти съм си спал вкъщи. Дежурства са продължителни. Ситуацията е тежка, като по-голям ангажимент, като време, което трябва да прекараме в болниците. С дрънкането на ключовете с тези звънчета, да се върне татко за Коледа през вратата, дядо Коледа през комина. И да се пазиме всички. Благодаря те на тези нашите колеги. Те направиха всичко. Коледните картички и подаръците за медиците децата са закупили от Сдружението на майки на деца с увреждания, за да помогнат и на тях. COVID-пандемията накара много туристи тази година да отложат пътуванията, включително и до дома на дядо Коледа в Лапландия. Добрият старец обаче увери разтревожените деца и техните родители, че подготовката за празника е в пълен ход. Той не забрави да призове за спазване на санитарните мерки и социална дистанция срещу разпространението на вируса. Полярният кръг в Северна Финландия. Тук, в Руваниеми, Лапландия, живее дядо Коледа и подготвя подаръците за светлия празник. По това време на годината обикновено е пълно с хора, но сега посетителите са малко, а добрият старец ги поздравява зад плексигласова преграда. Скоро му предстои да тръгне на ежегодната си световна обиколка на шейната със северни елени. Здравейте всички! Някои деца се тревожат за настъпващата Коледа заради особената обстановка в света. Мога да ви кажа, че тук на полярния кръг подготовката върви изключително добре. Всички обаче трябва да бъдем мили и добри и да спазваме предписанията и социална дистанция. Можем да намерим нови начини да бъдем в контакт с нашите приятели, роднини и любими хора, така че бъдете добри един към друг. Коледа идва скоро. Разликата в сравнение с миналата година е видима и за посетителите. Бяхме тук веднъж, когато детето беше малко, но беше много по-оживено, с много повече опашки. Междувременно служителите в пощенския клон в селището на дядо Коледа продължава да получават писма от деца по цял свят. Много от тях са от семейства, които тази година не могат лично да предадат желанията си на добрия старец. Продължаваме с картина от пълното слънчево затъмнение, което беше наблюдавано в Чили и Аржентина. Южните части на двете страни бяха потопени в мрак за 2 минути. Въпреки лошото време, десетки туристи и учени излязоха да наблюдават астрономическия спектакъл, при който Луната застава точно между Слънцето и Земята. Това е второто слънчево затъмнение в Южна Америка за 18 месеца. Сега с акцентите от времето и спорта в студиото са Владимир Ковачев и Илия Илиев. Здравейте! С Влади първо. Идеално време за планина. Обещанието остава, нали? Добър вечер. Остава за сега. Може и сами да се убедите от тази снимка, заснета днес в Пирин от Росен Димитров. И в дните до края на седмицата най-много слънчеви часове ще има в планините. Там и температурите ще са по-високи от обичайните за месеца. В равнините райони от страната обаче ще проглава облачно време с все по-трайни мъгли. Дневните температури там ще бъдат по-ниски, дори от някои планински райони. Широки граници бяха температурите и днес от едва 4 градуса в Добрич до 14 градуса в Пловдив и Чирпан. Какви температури ни очаквате утре след малко в прогнозата? Кобрат Пулев с нощи се прибра на родна земя. Дори видяхме първите му думи в късните новини. Така. Илия. Дани имаше възможност да ги чуе наживо. Сега ще ви ги синтезирам малко. Най-важните неща. Кобрат Пулев няма да спира с бокса и никой не може да сломи духа му. Това каза той при завръщането си на българска земя. Какво още ще видите само след малко в спортната емисия. Благодарим ви. Времето и спортът след малко. Завършваме с телевизия, макар без традиционния концерт на площада. БНТ ще зарадва зрителите си с 3 шоу-програми за празниците. За доброто настроение на всички пред малкия екран ще се погрижат обичани български артисти и музиканти. На Рождество Христово БНТ ще излъчи специална музикална програма. С незабравима и забавна новогодишна програма ще изпратим 2020 от 20:30 ще започне новогодишна штръклица.
А в главните роли ще видите любими имена от комедийната сцена. Музика и смях очакват зрителите в празничната програма «Нова година с БНТ». Ще има и специална изненада за празника, която ще дойде от морската столица Варна. Много често ме питат как сте и аз казвам «Благодаря, много добре». И те остават много очудени и казват «О, бълзя ви». Аз викам «Казвайте го и вие, много е лесно». Като те питат «Как си?» «Много добре». Защото ако кажеш «Как си?» «Абе...» Другия ще каже «А, ти да знаеш!» Не искам да знам. Искам да знам, че си добре, че имаш надежда, че ще дочакаш новата година и още много нови години. Не съм очаквала, че 60 години ще мога да събирам спомени за новите години, но знам, че винаги след нова година, излизайки на улицата, на другия ден срещнахме усмихнатите, ведри, добри лица на нашите сънародници. Искам отново да бъде така. Дано. И ние така искаме. А тази вечер е премиерата на хитовия руски сериал «Годунов». Сериалът ще ви върне в 16 век и управлението на Иван Грозни, един от най-сложните и противоречиви периоди в руската история. Очаквайте го всеки делничен ден по БНТ 1 от 22 часа. А още новини търсете в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава вечер!